Несъмнено родителят трябва да поставя известни рамки поради простата причина, че е по-опитен от детето и е длъжен да го предпази. Така формулирано понятието поставяне на рамки дава необятно поле за интерпретация. Моето мнение се основава от една страна на опит като бивша дете. И настоящ родител и от друга на разговори с хора, които да разбират тези неща. Много ми харесва идеята, че на детето трябва да се остави свободата да решава, да изпробва и да греши. Много ми харесва принципа, че от